от 6 до 106 години. Има една финландска писателка на име Туве Янсон. Нейният приказен свят е населен с чудновати създания. Разни Холмси, Мюмли, Хемули, Гавси и още какви ли не. Те не са хора, но не са и животни. Имат си мопсунки, лапки, опашки, а мислят и говорят като вас и мен. А що се отнася до техния характер, сигурно всеки от вас ще познае в един или друг от героите я себе си, я някой близък. Приятно гледане. Хемулът стоеше на покрива и ровеше в снега. На лапите си бе нахлузал жълти плетени ръкавици, но те малко по малко се измокриха. Той ги метна на комина и продължи да рови. Най-сетне отклика пандурата. Аха, ето я. А те там си лежат и спят. А ние се претрепваме от работа само защото идва Коледа. Идва Коледа! Какво ще ми дойде от вашето спане? А Коледата вече ще пристигне моментатически. Пролет ли е вече? Каква ти пролет? Коледа! Разбираш ли? Коледа! Аз още нищо не съм купил, нищо не съм приготвил и всичкото отгоре изпращат да ми здраве. Сигурно и ръкавиците им вече са изчезнали. И всички тичат като луди. Мамо, събуди се. Случило се е нещо страшно. Нарича го Коледа. Какво значи това? Не знам точно. Но нищо не било готово. Някой бил изчезнал и всички течели като луди. Може би пак има наводнение. Госпожица Смърт, не се плаши, но като че ли се е случило нещо ужасно. Спокойствие. Преди всичко спокойствие. Виж ли? Цялата долина е покрита с мокър памук. На това ли викат Коледа? Не мога да разбера. От земята ли изникнало или от небето е паднало? Ако се изсипало наведнъж, сигурно е било неприятно. Но так, това е сняг. Той поне го знам. Сняг е и не пада наведнъж. Щом ти го казваш, но все пак сигурно е било неприятно. Вече 3 дни от небето пада сняг, дебело и мекъство и сметла в ръцете двора снежния човек. Как ли той не се досети или пък не му се ще да се плюе на ръцете и снега да измете? Дай мъжичката тогава, снега ще измета и партина ще направя чак до нашата врата. къщата мина войната на Хемула, която носеше ръка. Виж ти,
Събудихте се най-сетне. Гледайте да си намерите елха, преди да се стъмни. Защо? Сега няма време да си занимавам с вас. Преди да се стъмни? Тя каза преди да се стъмни. Значи опасността ще дойде до вечера. Значи трябва да си имаш елха, за да се спасиш. Просто нищо не разбирам. И аз, вземете си шаловете и плетените шапки, докато отивате за елхата. А пък аз през това време ще се опитам да запаля камината. Снежинки, разсилайте жените меки, на думи широки и тесни пътеки, че тая нощ в късен час при нас ще дойде дядо Мраз, че тая нощ в късен час при нас ще дойде дядо Мраз. Лестница на пеной весело защото си ги пазеше. Затова се прекатериха през оградата на гавсата и си избраха една голяма елха. Бяха, тя наистина не би могла да употреби за нищо. Какво мислиш? Нали целта е да се скрия в нея? От такива работи нищо, ама нищо не разбирам. На връщане по пътя срещнаха гавсата, която слава Богу не позна своята елха. Само шум и блъсканица. Такива невъзпитани търнежи не бива да се допускат. И както казах на мисата, просто е срамно. Какво се прави с елхата? Елхата ли? Елхата? Това е ужасно. Просто нетърпимо. И нея трябва да изтокарат. Как ще успея? Когато пристигнаха от дома, мама Муминка беше разчистила пътеката до веранда. Приготвя съм спасителни колеси, аз пилим пушката и спасителни колеси. На ръба на канапето седеше едно мъничко животинче и пиеше чай. Пушеше се на снега под верандата и имаше такъв жалък вид, че го поканим да влезе. Така, ето ти е елха, но трябва да се разбере какво се прави с нея. Кафата твърди, че трябва да издокараме. Такива прелепи дрехи нямаме. Какво е искала да каже с това? Колко е красива. Веднага след това животинчето се задави от смущение с чая и съжали, че изобщо се е обадила. И знаеш ли как се издокарва елха? Красиви неща, колкото се може по-красиви. Така съм чувала. Колко Сега помълчете малко, защото трябва да помисля. Защото не е да се скрие в елхата, а да я окръсим. Значи трябва да оформим един купон. Сега почвам да разбирам. Те изнесоха елхата в градината и я посадиха здраво в снега. А сетне се заловиха да я кичат с най-красивите неща, които можаха да измислят. Захачиха по нея оклювите от летните лехи и писаната огрелица на госпожица Снор. Свалиха кристалите от полирея, сложиха една червена глинена роза.
Стои хубавица и гладо иглица, а не знае да шие, по цял ден чекиче, като младо момиче, с обеци и гърдани, от злато ковани, с ясни звездички за радост на всички. Целия следобед. И тъкмо преди да се здрачи, цялата коледна вечеря беше готова и я наредиха в малки купички около елхата. Там имаше плодов сок, и кисело мляко, и пита с боровинки, и яйчен крем, и най-различни други неща, които моминското семейство много обичаше. Коледата е много гладна. Сигурно не е повече от мен. Тогава моминското семейство влезе тихо в къщи, за да потърси подаръци. Аз ще подаря на коледата си най-хубавата си кремалка за чики. След това всички седнаха в снега и зачакаха катастрофата. Времето течеше, но нищо не ставаше. Само животинчето, което пи чай от тях, се подаде иззад бараката за дърва. Водеше със себе си всичките си роднини и приятелите на роднините, и всички до едно бяха еднакво древни и жалки и премръзни. Весела Коледа. Честна дума, ти си първото същество, което казва, че Коледата била весела. Не те ли хваща страх, когато Коледата дойде? Но тя вече е тук. Има ли да погледаме в елхата ви е чудно красива? Колко много ядене и истински подаръци. Не смяташ ли? Да, много.
щелка. А сега малко ми се спа и просто нямам повече сили да умам какво означава цялата тази работа. Но изглежда, че всичко върви добре. Във всеки случай, мен вече не ме е страх от Коледа. Струва ми се, че тук има някакво недоразумение. Според мен, Хемола, Галсата и войната нещо грешат.